Изпитвали ли сте дежавю? За тези от вас, които не знаят, дежавю е онзи момент, в който мозъка ви казва: това съм го виждал някъде. Като обикновено имаш чувството, че знаеш какво точно ще се случи след малко. Но в повече от половината ситуации всъщност не знаеш какво точно ще се случи, а просто имаш такова чувство. Въпреки това, в някои ситуации наистина знаеш какво точно ще се случи. Ицак, нещо не е наред. Ти не си наред. Имам предвид, преживявам един същи ден вече 3 пъти. Като отида вкъщи, някой ме убива. Какво преживяваш, какви си тия глупости? Ицак, я дай ключовите за колата да ходя с вие с Венци. Но защо се случва това изобщо? Цялото дежавю. Как съществува? Учените имат няколко теории. Едната е съществуването на паралелни вселени. Представете си паралелните вселени като вселена като нашата, обаче има нещо променено. Примерно всички сме гущери или нещо. Според тази теория, дежавюто се случва, когато действията в паралелна вселена се скътват с действията в нашата вселена. И затова понякога знаем какво ще се случи след малко, а понякога нямаме идея. Просто действията в двете вселени са били твърде близко едно до друго. Ако ви имате други теории за дежавюто, напишете ги в коментарите и се абонирайте в YouTube за още странни видеа.